И издравейте, днес като... И здравейте, това съм аз, Попне 17. И днеска затъм в Workspace. Попне 17 така. Значи, цъкам в Workspace. Това е една игра, бих казал, даже по-хубава и от Minecraft. Тогава включите графиката готина. Светът е много готин, дженерейтен такъв. Едно нещо е много опасно, да се бъгнете в щенковите. На мен ми се случи лично три пъти. Ето, планини, всичко красиво. Може да ги строя по различни модели, блоковите. Със се отварят инвенторито. С левия бутон строите, с десния чупите. Сега нека да обясня как става пресмяната на блоковите. Това нека се сниди на игра, където. Хайде. Значи, какво да вземем, какво да вземем, айде ще вземем болната. Слагат я тук и видяхте ли всичко съм помогли. Сега какво ще му затворя, ето виждате ли. Вижте, много готино изглежда. Мята искам да може да направим на ход. Може да направим сутъка. Да. Добре ли е там някак по лонтата? Не знам не е болното ли. Но с него мога да се направя дискотека за мен. Като цяло играта има и мултиплеер, апдейтва се на Snapchat и както в Minecraft, но това е доста по-хубаво. Така, как ти виждате дискотеката? Така. Но сега точно нещо. Раз. Где сме бутон? Съсед си отварят на моторито, както в Minecraft. Отлично. На всяка игра е така. Другото обсега е настроение доста голям, както виждате. Животни още не са добавени по някаква работа. Героите още не са завършени. Тъй като цяло, то си врата още не е готова напълно, но тя ще се видне постепенно на Snapchat. Има Survival, който не е готов, затова съм се включил на код. Пускате и сега ще ви покажа как да се направите. Лорове. Значи, ако искате да ви се падне готния лорд, ако искате, и сега и лордите още не са готови, за да са още дженерита на лордите не е готов, има само един, това е той. Но съм сега не реши има още. Вече, много ви да слушайте. Вижте, просто е много удивително, много красиво такова има. Препоръчвам сега някак да покажа как да се гледува. Значи, в началото, когато гледате в менюто, пише само New World. Натискате на New. Натискате God, защото Survival все още Alpha и не е готов. Натискате Normal, защото това Infinity Plane. Това е цега лорда е равен. Както те не е готово. Натискайте на нормал и чакайте да ви заради. В случая се получи същия лорд, на който и сега видяхте число. И между другото мисля вече да приключвам снимането. И затова виждам, това беше. Абе още малко. Няма. Абе, като цяло мисля това да бъде от мен. Благодаря, че...